Предлагам на вашето внимание един перфектен автомобил Nissan Murano на 60 000 км с всички възможни екстри за модела, с нови гуми. Може да ги видите ако става въпрос. Автомобилът е закупен от един единствен собственик и мога да кажа, че е като нов. Камера за задно виждане. Вижте за какъв автомобил говорим. Няма нито една забележка. С биксенонови фарове, с стъклен таван, камери 360, един топ автомобил. Keyless Go. Музиката е Bose с памет на седалки. Вижте просто за какво говорим. Не знам дали се вижда, просто воланът е чисто нов. С два ключа, с подгрев на седалки, навигации, Tiptronic, също подгрев има и на задните седалки, може да се види. Един страхотен автомобил.